Запознайте се с Филип. Филип е отговорен, затова го избрахме за отговорник на входа. Когато няма топла вода, Филип е отговорен. Когато има нашествие в мазето или асансьора не работи, Филип е отговорен. Когато някой има проблем, Филип отговаря. Всеки ден. По всяко време. Дали Филип е супергерой? Не, просто използва eDom. Онлайн платформа за пълно обслужване на етажната собственост за професионални и частни домоуправители. В eDom Филип разполага с електронна домова книга, в която е вписал всички данни за сградата, броя апартаменти и полагаемият им се процент идеални части, на чиято основа се начисляват месечните такси на всеки собственик. Всеки може да види разбивка на своята такса по пера и да я плати през платформата чрез ePay, в брой или по банков път в зависимост от предпочитанията си. През финансовия модул на eDom всеки месец Филип генерира бързо и лесно отчет за разходите за периода и ги плаща. Информацията за отчетния период, както и актуалната наличност, задължения и крайно салдо могат да бъдат проследени от всички живущи онлайн. Чрез модула за техническа поддръжка всеки може да изпрати сигнал в системата, когато, например, асансьора не работи, и да проследи развитието на казуса, приложените разходни документи и договори за обслужване. Когато Филип организира общо събрание и изпрати покана за участие, всеки съсед ще получи съобщение в eDom, по мейл или по Viber, където може да се запознае с дневния ред. Системата ще помогне на Филип да проведе успешно събранието във входа и да го протоколира. А когато не всички могат да участват за взимане на важно решение, eDom предлага нова революционна възможност за провеждане и на неприсъствено събиране. В рамките на примерно седмица, собствениците могат да се запознаят с всички точки за гласуване, да ги обсъждат и да ги гласуват дистанционно в платформата. След изтичането на обявения срок за събирането, системата автоматично ще обяви събрания кворум и резултатите от гласуването по отделните точки. В eDom Филип ще генерира официален протокол от общото събиране, който ще бъде съхранен онлайн, наред с цялата друга документация на входа. eDom позволява на всеки член на етажната собственост да бъде информиран и активно и удобно да участва в управлението. Така във входа цари спокойствие и хармония. А Филип има повече време за себе си. С eDom вече 10 години живеем по-добре заедно.